За мен е изключително удоволствие днес да съобщя на всички приятели, на всички съмишленици на Природо-математическа гимназия Яне Сандански, че училището ни е не просто обновено. Училището ни е изпълнено с една невероятна енергия. Много красиви неща, които дават възможност на учениците ни да променят цялостно отношението към средата, към живота, да бъдат едни добри, весели, възпитани млади хора. Невероятната обстановка в училището доведе до по-висока посещаемост. Учениците искат да бъдат тук, да провеждат реални часове в една невероятно красива реална среда. Увеличи се тяхната мотивация и удовлетвореност за постигане определено на по-високи резултати. Няма как да не се гордеем всички ние, екипа ни, от учители, ученици, родители, за това, че точно нашето училище бе избрано за дарение и точно нашите ученици, точно нашите учители да учат в една невероятно различна, запомняща се учебна среда. Увеличи се желанието на всички в нашия град и в околността да се запишат, да учат в нашето училище. Не мога да не споделя с вас, че само преди ден имах една невероятна случка. На централната улица в Гоце Делчев ме спря родител и каза: кога бихме могли да дойдем във вашето училище да разгледаме, защото чухме какво се говори и бихме искали нашите деца да учат точно във вашето училище. На моят въпрос защо? Защото искаме децата ни да растат в красива и уютна среда. Разбира се, интериорната среда в училище впечатлява и гостите ни на града, впечатлява родителите, впечатлява обществеността. Община Гоце Делчев и кметът ни се гордеят с наличието на такова училище и затова всъщност редовно посещават, редовно идват и виждат трансформацията, която настъпва в него. Разбира се, въздействието на всеки един от фототапетите е огромно. Влизайки в класната стая, се чувстваш не просто различен, чувстваш се значим, че успяваш да получаваш знания точно в такава среда. Разбира се, интериорната среда влияе върху цялостното психично и емоционално състояние на учениците и учителите. Училището ни по този начин определено създаде една висока летва за това да влязат и да учат в училище не просто всички ученици, а тези, които имат най-висока мотивация за учене. Успеваемостта, разбира се, се повиши. За нас е въпрос на гордост и престиж да споделим с вас, че учениците ни се увеличи броят на националните и международни състезатели на олимпиади и състезания. Училището ни слави Гоце Делчев, слави България, защото наш национален състезател е ученик, който представя България на Световната олимпиада по астрономия. Разбира се, самият той споделя: приятно ми е, бих искал да решавам задачи точно тук, защото ме стимулира за обикалящата ме среда. Не ми е безразлично на кой фототапет ще реша поредната задача като предизвикателство за деня. Няма как да не споделя с вас и това, че репутацията на училището и в града, и в област Благоевград определено се повиши. За мен е удоволствие, че все повече колеги от различни учебни заведения искат да дойдат на гости в нашето училище и да се потопят в тази среда, защото биха искали да участват в този проект в една от следващите години. Намаля стресът и умората при учениците, както и при учителите. Не без значение, за това е и постоянните послания, позитивни думи, които изпълват тапетите и които влияят на младите хора. Ценностната им система се промени. Станаха хора, които оценяват красивото. Искат красивото да бъде
в заобикалищата ги среда и в домовете си. Родителите споделят, че искат да пренесат една част от цветовата гама в своите домове. Те определено следват мечтите си. И разбира се, това, което всъщност е много важно, е, че партньорството между учители, ученици и родители стана на по-различно ниво. Екипността показа, че без нея успехите не биха могли да бъдат такива значими, каквито ги имаме в момента. Когато се замисля в тази година, какви невероятни неща се случиха, си спомням за една невероятна случка. Обади ми се директор от едно много далечно училище в Силистра и каза: разбрахме от вашия сайт за невероятната среда и обстановка, в която работят вашите ученици. Бихте ли ни дали възможност да дойдеме, да разгледаме и да усетиме дали наистина е толкова позитивна промяната, която настъпва? Ами, уважаеми самишленици, колегите ни от Силистра се потопиха в тази среда и наистина казаха: не е без значение там, където работиме, да бъде красиво, уютно, топло, да има цветова гама, която да създава настроение за работа. Разбира се, гордеем се, че учим в тази различна учебна среда. Тя ни дава възможност, без значение на възраст, всеки един от нас да следва мечтите си. Какво по-хубаво от това да мечтаеш, да работиш и да се стремиш към все по-красиво, все по-уютно и място, което да те кара да се връщаш, дори тогава, когато почиваш. Пожелавам на всички да имат тази възможност, този шанс да се потопят и да работят в среда, която е различна. Различието ни кара да бъдем уникални. Нашето училище е уникално.